Идеално. Страни наши минус 26 лично. Така, същия ред, колеги. Това беше голяма случайност, а не искам да си направя. Своите попадения. Щом се е фаднал от този бой, значи нормално да ти е късметлийски. Абсолютно. Аре! Така, продължаваме. Ще ускоря малко, мисъл, ще иска малко по-бързо. Ще спрете, колко има възможност да учи. След като учим телефона, проверяваме, ако има възможност също. Пълни се подготви. Огън. Браво! Спрази! Провери, прибери празно. Фигура при мишените. Много добре. Това горе, чил. Там ли? Да, попадението е много хубаво в горната част, ето къде е излезло. И нямаме нещо да направим, нямаме някаква дупка, която да покаже, че има промяна на траекторията и до някакво смачка. Добре, телефона е в доста добро състояние. Трябва да му се зареди. Вилизаве! За да му се работи. Слагаме я, би трябвало да проработи. Дайте лепен! Дайте някаква лепенка да стои тук, да може да лепим. Тук е. Ей, пащи! Оп. Дай, още малко чук тази страна много силно. Окей. Продължаваме. Следващия. Номер 2! След него кой? Пълни се подготви. Огън! Спразни. Прибери празно. Пълни се подготви. Огън! Добре, изпразни. Прибери празно при мишените. Грозно. Централен бъд. Изпля. Може би вече е това по... Да. Една идея това е, да. Една идея леко е разкрачена. И доста това впечатляващо билка за снимки. И батерията ударена, това е тук. Значи да не си там се понаколил. Окей. Не. Това е хубав ефект, е така централно попадение. Чакай, мръдни. И колеги, остава последния. Дайте да го залепиме. Текстът тук е? Къде е текстова? Имаше някъде тук. Хартина. Дайте текстото! Те са го върнали пак. Това е много добро. Сега даже ще го... От тук някъде. Не, на дължината. Така, да има тогава повърху за държи. Да, по-надолу. Явка! Супер, добре. Марти! Марти! Малко свалихме, дали ще го фаща? Чакай! Продължаваме с най... Идеално го фаща! А? Идеално го фаща!
Да видим Glock калибър 9 по 19. Дай зига. Сега вече обявиха блок, не може и дай се. Добре. Ако искаш Samsung Galaxy Nexus срещу 9 по 19 ZIG 228. Огън! Изпразни. Прибави фигура. Следващия. Кой е следващия, колеги? Ти беше четвърти, нали? Да, Значи петия си. Аз съм шести, аз съм шести. Преди Максим кой беше? Давай, шести, седми. Айде върви утре, бе. Някой друг сте да има. Той си май си тръгна. Glock 17. Glock 17 четвърта генерация срещу Samsung Galaxy Nexus. Али се подготви. Изпразни. Следващия. Glock 19 срещу Samsung Galaxy Nexus. Али се подготви. Огън! Браво! Изпразни. Удали. Удали празно. Glock 19 печели. Тук има Много хубаво попадение. красива. Много хубаво попадение. И това е направо за снимка. И тук вече имаме доста сериозно, може да видите отзад. Явно тази част е доста солидна. Предполагам, че екранът също изиграл роля, защото то е нещо, което създава сериозно съпротивление. Виждате, че има и пръски от частици от стъклото и доста по-широка дупка. Седи фотоапарат. Къде там? Тоест, по-сериозният смартфон явно оказа по-голямо. Има повече стъкло. А тя батерията тук ли е била? Да. И тя минава през всъщност. Да, минува и през батерията. 518 джава енергия са 518 джава. Абе, баш тия чешки патрони, бе. Некой, не знам да не беше мерил скорости, но тия не са много. Мирише прямо. Не са колко всички. Нали? Ние ще продължиме върху този телефон още няколко пъти. Лепенката. Може ли тая хубавата бялата и тази солидната лепенка? Не го цели в центъра ли това?